Аз знам. Малки бяхте. Сама вдовица. И пак намирах време гоблени да ви шия. Що черкви и манастири обиколих, докато ушия тайната вечеря. Най-после отидох да се консултирам в художествената галерия. Не зная кой е рисувал, ама косата на Юда дадена само в черно. Сложих няколко нюанса бели косама. Появили се след предателството поради разкаяние. А в косите сложих 3 нюанса черно и стана. Какво е това нюанс? Ти защо не ядеш, бе? Аз правя стачка. Каква стачка? Гладна. Кой ти учи тебе на такива неща? Маляка. И защо? Трябва да ви принудя нещо. Какво нещо? За гаража. Какво за гараж? Да не го строиш? И защо да не го строя? Пречиш на игрището. Мене игрището не ми пречи. То пък сега и конците им нищо не струват. Захванах зимата да шия. Ама зима само с чисто бяло става ли? Казаха, че ако не си разкараш тухлите, въобще няма да играят с мене. Да ги разкараш, чули?